Здравейте! Аз съм Румяна Добрева от Stars Alchemy и се включвам за седмичната новинарска емисия за енергийния апдейт на нашата планета и не само. Ще си поговорим за този дълбоко трансформативен юли месец и как нищо след него няма да е същото на тази планета. Но в добрия смисъл, в никакъв случай не искам да ви плаша и да ви създавам някаква такова тревожност или нещо подобно. Изобщо не става въпрос за това. Става въпрос за абсолютно промяна на цялостната структура на съществуване, на цялостната структура на реалността, която ние обитаваме всички с вас и възможността да творим в нея. Има съвсем нови правила на творение, ако щете. И до края на юли месец всички възможни и невъзможни резултати от по-ниско вибрационни избори, които някога или някъде са могли да се случат и колективно като човечество, и за нас, индивидуално като хора, си представете, че се претопяват непрекъснато. И за това дори много стресови ситуации в момента се случват на много хора, особено от края на юни. Много нападения, ако щете, много инциденти, много емоционални изблици, много крайни, бих казала, крайни усещания за нещо, край, нали, това е. Това, за което се включвам, са две основни неща. Този месец, които са тотално вече от тук насетне са така. В миналото видео, ако не сте го гледали, говорихме за меча и за това, че той ще се реже абсолютно булото на илюзията, която все още сме поддържали. Но следващото нещо, нали, следващата крачка, след като това бъде, ако щете, отсечено или отрязано и бъде видяна истината, е, нали, ние какво действие предприемаме на практика. Какво се случва с информацията, която имаме и усещанията, които сме имали и преди, но не сме им вярвали, или сме смятали, че, как да кажа, ама това може да се промени, ама това, мога да избягам от това. Това, което аз даже съм си записала и тук в записките, това, което не искаме да получим удар под кръста, буквално така съм си го записала. И как можем от тук насетне да не получаваме повече удари под кръста е абсолютното и изцяло влизане и стъпване в длъжност. И то на всичките онези места, на които до момента не сме успяли на практика да го направим. Аз съм си записала няколко места, които... Чакайте само... Записала съм си няколко места, които могат определено да ви накарат да се замислите, но те са само примери. При вас ще излезат абсолютно много по-различни, сигурно само примерите, които съм записала. Всички от тези места, на които не сме присъствени. Какво означава не сме присъствени? Това означава, че, например, шофираме, аз това го правя много често, шофираме без да мислим. Скролваме, докато шофираме. Скролваме непрекъснато, дори да чакаме някъде и си вадим телефона и скролваме. Пазаруваме супер хаотично. Примерно влизаме в тему и не знаем кога да излезнем и си изведнъж си пълним количката с страшни глупости, които изобщо не ни трябват. Няма да ви казвам, нали, за най-големите пороци. Те са ясни, че са абсолютно неприсъственост, т.е. бягане от там, където сме. Знаете ли, храната също е такова място. Храната и вманячаването, всяко нещо, което се вманячаваме. Ако щете, дори спорта може да бъде нещо, което, когато прекаляваме супер много с едно нещо, буквално всяко нещо може да ни измества от присъствието. Присъствието означава да бъдем абсолютно владетели на реалността в момента. Аз лично го забелязвам най-много с харченето за пари, на пари. Например, буквално влизам някъде и съм то не ми трябва 10 неща, ама аз ще си ги купа така или иначе, защото нещо вътре в мен ми казва, това знаеш колко ще е сладко да си го вземеш, ама това гледай, то не е без пари е почти. Всичките тези неща са диктувани от нещо, което аз подсъзнателно все още нямам достъпа до него. Аз само ви давам примери. Това, което във връзките, между другото, е по същия начин. Ние реагираме супер често от позицията на подсъзнателното, несъзнателното. И това, което ми прави впечатление, че от тук насетне не можем, и то цялата година ни бута натам, е това да не сме присъствени тотално във всяко едно отношение. Обикновено юни, юли и до август с влизането на изкачането на този лъвски портал от нас се иска много духовни уроци да си ги вземем. Буквално си минем изпитите и да си ги вземем. И всичко, върху което сме работили последните
7-8 месеца. Много хора си мислят, че като трябва един навик или нещо, което наистина не е окей да спре живота си, много хора си мислят, тук за 2 седмици или за 40 дена ще го спра. Истински уроците, духовните уроци, които имат да се взимат, те са много по-дълбоки. Тя е една спирал, която води много голяма дълбочина. И вие тръгвате първо, примерно правите една констелация, защото примерно пушите. Примерно казвам. След това правите още нещо и то след известно време пак се връща. Истината е, че от най-големите привързаности и от най-големите места, на които ни изтича енергията, трябват много години работа, много осъзнато действие и много отдаденост на процеса, в който минаваме през различни агрегатни състояния, срещаме различни хора, казват ни различни неща, но винаги отговор е вътре в нас. Винаги и винаги ще бъде вътре в нас. Това, което в момента се случва, е, че много хора на планетата изведнъж разбират, че старите методи за справяне, за бягане, за даване на вниманието вече не работят. И вече се иска отговорност от нас. Например, знаем, че нещо е супер вредно. Наистина го знаем, но има толкова много фалшива светлина. Ама то ти служи за еди какво си. Ама ти в момента имаш нужда от това пък, за да видиш нещо друго. Тъмнината, която ти казва, хайде пробвай още веднъж, хайде още веднъж. Разбирате ли, има наистина много големи битки, които водим и като човечество, колективно и индивидуално, но в момента много от тях не могат повече да бъдат защитени нито от страна на тъмнината, нито от фалшивата светлина. И съответно се иска от нас да влезем, да встъпим в длъжност, това, което аз казвам. Ще ви дам пример. Много ви дразнят някои хора, които поведението им, как се държат с вас, как ви унижават, колко ви смятат за толкова големи, как си позволяват, ако щете, да злословят зад вас, зад гърба ви, изобщо за вас. Всичкото това се случва, защото ние не сме си взели силата на някое място и от някое място и все още подхранваме дадена история, ако щете, на минала наша версия. И в момента се иска от всеки един от нас да преразгледаме още веднъж всичките онези места, които носим в себе си. Те няма как да се манифестират във външната реалност, ако все пак не ги носим и някъде в себе си. А това иска истинско смирение. Това иска дълбоко разбиране на този път, а не просто точно като едни деца, които са недоволни непрекъснато. Това не ми хареса, ама искам нещо ново, ама аз го опитах това вчера и не ми хареса. Разбирате ли, иска се зрялост. Аз това мисля, че в миналото видео го казах. И забелязвам, че всичките тези моменти, в които в момента виждате, някои от тях са много неприятни, избива много плътна енергия, излизат много истини наяве, които болят. Излизат много, ако щете, това, което ние наричаме ментални блокажи, това, което аз и миналия път ви казах, някои от менталните блокажи в историята и предците ни, дори можем да ги наречем, ако щете, проклятия, клетви, всякакви такива супер тежко емоционални заряди, които са останали, ако щете, в предците ни. Може ние изобщо да не сме имали такъв живот, но понеже сме в тая родова линия, така или иначе и на нас не се случва, защото никой не е засвидетелствал, примерно, някаква дълбока обида или унижение, или кражба, или Боже, толкова много варианти има. И ние сме тези хора, които в момента на нашата планета, колкото по-осъзнати сте и са пикясани и се събуждате, осъзнавате, че вие сте този човек, който ще прекъсне линията. Няма да дойде никой отгоре, нито някой друг вместо вас ще го направи, нито с отдалече някой ще пусне енергия и той ще изчезне изведнъж. Ние сме тези същества, които застават и казват, не, това към децата ми няма да отиде. Аз съм този, който искам да стана свидетел. Аз съм този, който ще стана добър в еди кое си. Ще докажа на себе си, че съм достоен за еди кое си или че това е моя път. Едно от нещата, които даже мисля, че си бях записала, едно от нещата, които храним, на местата, които храним, освен връзките, фалшивите връзки. Като казвам фалшивите връзки, имам предвид връзките, които вие не усещате наистина, че има път, душевен път и смисъл да продължите дадена взаимовръзка. Може да е любовна, може да е партньорска, може да е приятелска, може да е, ако щете, всякаква, наистина всякаква. Усещате, че не е окей, обаче продължавате, защото така е редно да наливате. И другото, което е,
което е много често срещано. И аз съм си го записала точно: незадоволителни цели за душата. Знаете ли, егото ни продължава, тъй като и все още много хора подканват и все още методите на фалшивата матрица. И егото ни продължава да ни разказва някакви варианти на кои трябва да бъдем, как трябва да бъдат нещата, коя е нашата кариера, ако щете, кои са хората, с които трябва да се обкръжаваме. И ние толкова много страдаме от вътрешното чувство за незадоволително, ако щете, представяне пред външния свят, ако щете, самотата, която усещаме на вътрешен план. Травмите, които носим, от изоставяне, от обиди, от унижение, от предателства, Боже, колко предателства. Ние се опитваме да доказваме на едни его цели непрекъснато. И те всъщност сега ще видите и много осезаемо до края на месеца, даже особено до началото на есента. Много силно ще видите, че води до никъде. Не за друго, а защото душата ви не се храни от това. Защото не е върху любов, не е върху светлината, която се изсипва в момента, е върху старите модели, които са едно... В фалшивата матрица, нали, сме убеждавани, че така трябва да бъде. Нещата така трябва да изглеждат. Хората по този начин трябва да се обличат. Хората по този начин трябва да кръщават децата си. Или да правят сватбите си. Или, примерно, бизнесите си. Все повече хора изведнъж спират и си казват: това е супер фейк. И знаете ли, не става въпрос тук, че изведнъж ще почнем да правим ново нещо. Нали, ще спрем, примерно, кръщенетата и сватбите и ще почнем нови неща. Не. Става въпрос да започнем да го правим дълбоко, искрено, присъствено и с много чиста свързаност и благодарност с съществата, които присъстват, които също се чувстват по същия начин дълбока благодарност, присъствени в любов, в уважение за това, че са там, а не просто защото ние тук така си ги правим нещата. Това е съпикясването, което се случва на планетата в момента. Не си представяйте, че тотално ще се промени всичко. То ще се промени, но ще се измени това, с което го пълним и начина, по който го преживяваме. А повечето хора си представят, то със сигурност ще има много големи промени следващите години. Даже в Avengers, не си спомням в коя серия, в един от филмите, мисля, че Iron Man каза: то ние преди 10 години дори не знаехме, че има извънземни друг, нали, разумен живот освен нас. Сега, нали, вижте ни, борим се за цялата Вселена. Много неща наистина ще се променят и по този начин, но преди това ние трябва да се съпикясаме кои сме. Да си спомним истината за... дори, знаете ли, истината за тежките и трудните неща, които ни се случват, за загубите, които сме преодолели, за предателствата. Ако сме вникнали дълбоко в тях и не сме се оставили просто какви сме жертвички, и този как е червен флаг и не знам си какво, сме влязли дълбоко в себе си да разберем защо го нося това нещо, защо се случва това нещо, примерно в семейството ми, забелязвам го като, примерно, повторяема тема, да разберем повече от тази болка какво носи, то тогава ние, обикновено аз съм забелязала, че най-трудните неща, които ни се случват в живота ни, носят най-голямата светлина, носят ни най-голямото израстване, което ни прави хиляди пъти по-силни, отколкото фалшивата светлина, където всичко е наред и хайде да се снимам още веднъж и да си поснем още едно видео. Това, което ще се промени, е срещата между всички същества, които наистина последните години са работили толкова дълбоко със себе си, уважават толкова искрено съществото си за пътя, който вървят, че няма как да не уважат и съществото срещу себе си. Няма как да се държат унизително, пренебрежително, да злословят, ако щете, и изобщо да съществуват в по-ниско вибрационните, тъмни, базирани на травма, поведенчески действия и мисли, ако щете. И това полека-лека ще започва да събира и ще видите, особено следващите 6 месеца ще почне много силно да се усеща. Вероятно до година ще започнем да го виждаме по-физически. Ще започне да събира хората,
Все едно ние им викаме, нали, духовни семейства, но то е хората, които вече са се съпикясали. И нещо, което искам много, много дълбоко да подчертая. Ние всички заедно вървим по този път. Дори тези, които днеска ви изглеждат абсолютно заспали, абсолютно в илюзията и така нататък. Те ни помагат ние да катализираме собствената си светлина. И това е един път, който е един процес, който ние вървим заедно всички същества. И за това ви се случва да вървите напред и пак да трябва да се срещнете с същите хора. И пак да работите и да отработвате едни и същи неща. И да се окаже, че не може да напуснем всички и да живеем сами на самотен остров и да си направим комуна и да се пляскаме по цял ден и да гледаме дърветата и звездите. Всички сме тук заедно да се приберем вкъщи. Имайте го в предвид и никога не подценявайте човека срещу вас и това, което той ви носи. За мен също е изключително предизвикателно. И ако някой ви каже в момента, че е дзен и абсолютно не знае, нали, за каква тъмнина говорим и изобщо за какво говорим, това е тотално не е окей. И тотално не би могло да е истина, защото ние наистина в момента всички се пробуждаме. И буквално аз ви казах и във всяко видео и в Инстаграм, в лайфовете, които съм правила, буквално ние си подаваме ръчичка. Всеки, който е научил нещо, каза, ей, знаеш ли какво, това осъзнах, това усетих. Понякога дори не е с думи. Понякога може да е с една картина, може да е с едно звуково, може да е с така един лайф и просто нещо във вас да се пробуди, да си кажете, леле, ти това го каза, аз чух нещо съвсем различно. Въпросът е да сме искрени в преживяванията си, да сме много откровени и когато истински дълбоко се отчаяме и искаме да се затворим пак да сложим всичките шлемове, щитове, копия, оръжие и така нататък, си отворим сърцето и да кажем, ей, човек, супер много ме раняваш. Или много съм ранен в момента, много съм уязвим, не мога да дойда да се видя или преживявам нещо. Да бъдем искрени. Това е единственото, да сме автентични такива, каквито сме. Това много по-бързо ще ни отведе там, където толкова много мечтаем всички да стигнем. Толкова по-бързо ще ни върне към изконната истина, която е една за всички. Това, което е второто нещо, което исках да ви кажа и с това ще приключим за тази седмица, е това, че всичко се чува. Замислете се. Толкова е, то почти няма, аз не бих казала даже, че има вече було. Всичко се чува, телепатията между хората. Всяко нещо, което си помислите, то се чува. Това, което забелязваме, че не сме сигурни от кой идва сега това. Това откъде в момента това също си го помислих. В момента се учим много да знаем кое откъде идва. И буквално ние всички сме свързани. Ние няма да можем да спрем. Пак ви казвам, това е като с измислените комуни, дето ще се затворят всички, там ще се покрият и край. Това няма как да стане. Затова и чуваме колективните мисли, ако щете, на близките ни, на познатите ни. Ако щете, след всеки пост, който аз посна или Ивайло посне, аз чувам хората какво си мислят. Цялото това нещо ни прави още и ни вкарва и в още по-голяма невъзможност да лъжем и да трябва да срещнем и посрещнем сянката си, травмите си, психариите, които още поддържаме. И това със сигурност ще доведе до още на отдалечаване. Следващата фаза на отдалечаване между хората е, за да може да има още по-голямо събиране. Това не трябва да ви плаши. Напротив, това, което искрено усещате, изричайте го. Знаете ли, забелязала съм, че в стария, ако щете, духовен, езотеричен свят нищо не се казваш, да не се случи. Толкова лъжи съм срещала от типа на дори идвали са хора и са ми казвали, казаха ми да не отварям прозорците като къда. И аз казвам, как ще излезе по-плътната енергия? Изобщо супер много такива умишлени, да го наречем, лъжи има. Когато изкажете нещо, което е неприятно, когато изкажете нещо, което сте чули, усещате и ви е страх от него, чувствате вина, срам, кажете го. Трябва да ви кажа, че енергията е толкова благоприятна в момента, веднага да излезне истината и веднага другия човек да ви каже, това не е от мен, примерно, или да каже, да бъде искрен. Когато вие сте искрени, вие поставяте основата, енергийната основа и другия човек срещу вас да бъде искрен. И съответно, абсолютно дисквалифицирате всяка една, ако щете, нападение, тъмна мисъл, гадни мисли някой, който ви праща, защото те са си психоатаки.
Ако щете дори някакви хора само да си приказват за нас, то това си е психоатака, той създава плътно поле около нас и след това върви се оправи всички такива неща. Но понеже сме, пак казвам, заедно всички тук, учим се заедно да го правим, т.е. заедно да не злословим срещу хората, заедно да не подклаждаме повече тъмнина около някой, заедно да дешифроваме откъде идва, примерно, дадена мисъл наша, която, примерно, ни сломява, спира ни действията, изморява ни. Те са като натрапчиви мисли, такива, които се въртат в кръг. След това да можем да се изправим, ако щете, срещу човек и да кажем, ей, това не го усещам, окей, ти как ги виждаш нещата. И ако някой наистина бяга от нас, окей, в момента си вземем пауза, но това не е завинаги. Тъй, че двете неща, които са искрено и така дълбоко важни и така акцентиращи в момента енергийната обстановка, е това да стъпите в длъжност, т.е. там, където сте дали силата си, там, където сте взели силата, да стане зануляване и балансиране в смирение и наистина в прошка и благодарност, за да може да... Знаете ли, то всъщност е, за да може да продължим в новата версия, която закотвяме. Не да продължаваме едно и също да въртим, т.е. да си вземем уроците. Уроците се взимат обикновено, когато не реагираме на нещо отвън, а го алхимизираме вътре в себе си. И другото, което е, всичко се чува. В мига, в който си помислите нещо гадно за някой. В мига, в който започнете да се самоунижавате, в мига, в който почнете да чувате то глас в себе си, който ви казва колко сте нескопосани, как нищо няма да ви се случи, как никой не ви харесва, как всички ви мразят, всичките ви филми в главата, всички ги имаме. Застанете и кажете, това откъде идва? Откъде идва това в момента? Защото това е все едно да си представим, че на едно малко дете някой може да му говори така. Не. Тотално не. Сложете граници там, където трябва да ги сложите. Сложете граници там, където усещате, че нещата тотално не са окей. Имате абсолютното право да го направите. И вече е време. Толкова е време, колкото не може да си представите. Никога не е било по-време. И последното нещо, с което ще свърша, този месец разтваряме колективно много големи теми, свързани с родителството, тъмната му страна, което включва и много родови кърмични модели на баща и синове, майки и дъщери, майки и синове, бащи и дъщери и така нататък, родители. Това е доста тежка тема и опитайте да останете в вътрешната си тишина по-дълго време, повече от един ден, 2 дни, 5 дни, когато искате да избухнете, когато тотално нещо го намирате за неприемливо. Малко повече. Така че да дадете възможност на още и още и още истина да изплува. И още свиквайте, така казвате си, искам истината. Истината, истината и само истината. Не може да си представите в момента молитвите ви как ще бъдат чути. И действайте тогава, когато наистина сте стигнали онзи момент, дълбоко, когато просто го правите от сърце, за себе си или за някой друг. То е много силно чувство. Не може да бъде подправено и преправено под каквато и да е форма. Просто от сърце. Край или съжалявам. Това от мен за тази седмица. Този месец имаме 2 звукови. Едното ще бъде само звук и вибрация на 16 юли, а последното отвъд завесата беше просто невероятно, но записа не се получи, явно има защо. На 16 юли от 19 часа ще бъде само единствено звук и вибрация с лечебните инструменти на Ивайло. Обикновено са много силни, когато е само звук и вибрация и тогава менталният план изобщо не присъства, както е когато е с водените медитации. Всеки път, когато правя видеята, забравям да ви кажа отдолу под това видео има 33 звукови медитации и само звукови събития от предишните години в Старс Космоса, които сме правили двамата с Ивайло. Могат много да ви помогнат. Точно в тези моменти, които губите себе си и е по-добре да не гледате навън, а да се обърнете навътре в себе си. Следващата дата ще обявим малко по-нататъка.
Много прекрасен месец ви пожелавам и да знаете, наистина сме заедно всички. Чао!